ще бъде в състояние да бъде конкурент на Мирча Бризея, доколко оценката му ще е конкурентна на тази, която получи Мирча. Напомням, 21-25 в момента е най-високото. Това съчетание може да се отбележи, че е изключително динамично, с много придвижване. Сами ще видите, че от началото до край той обикаля по квадрата, което се цени изключително много. Парехо е много гъвкав, прави упражнения от гъвкавост, които обикновено жените изпълняват в своите съчетания. Ето това са два илюжена до свободен вертикален шпагат, които му носят стойност 0,9. Да, потвърждение на твоите думи за така женските способности в пируетите. Просто и не само. Гъвкав. Просто за секунда не спира, през цялото време се придвижва. Ако хване две бухалки, съчетание по художествена гимнастика ще направи. Много наистина впечатляваща гъвкавост. И не само, и силовите упражнения прави както трябва. Много висока оценка за трудност вчера. Аз за това погледнах доколко